как да се съхраняват археологическите паметници? Трябва ли останките от крепости, храмове, градове да се консервират на място, за да влияят на зрителя с автентичността си? Или да се реконструират и да блеснат с цялата си минала красота? С какви материали се прави реконструкцията? Имат ли те общо с историческото време на истинския градеж е друга тема. На 30 км от Варна едни хора се решили да тръгнат по трети път, да покажат реконструкции, близки до действителността, но на място без археологическа стойност. Що е то? История или бутафория? Или има как нещата да се съвместят? Входът към тематичния парк или, както самите организатори го наричат, исторически атракцион с познавателна и развлекателна цел, е масивна каменна сграда с облик на крепост от Второто българско царство. Всъщност това е зала за изложби и презентации и там в деня на откриването човек можеше да се изгуби сред репликите на тракийски съкровища, фигурите на владетели и много картини с тематика от българската история. Над тях са работили хора с различни професии. Първо има човек, който предварително прави скицата, след това има възстановчик, с който се разговаря за всеки детайл. Да, нали, това е някаква художествена интерпретация на нещо направено във времето, но се опитваме максимално близо да се доближим до това как се изглеждали хората от тези епохи. Това въоръжение, оръжие, дрехи, бутуши, всичко. До голяма степен са възстановени оръжия, които за мен като художник е много лесно да погледна една сабе, паваш, брадва, щит и да го интерпретирам в картината след това. Така че спечелихме с професионализма си, с българщината си и са истински хора. Не ми е трудно да ги последвам. Нали, готов съм от половин дума да направя каквото трябва. Защото, не знам, чухте го, Ивелин. Той не говори само с ума си, той говори от сърцето си. Такъв човек лесно може да го възприемеш и възприемаш го на друго ниво. Не го възприемаш, ама сега тук, това бизнес ли е, сега това бутафория ли е, тези всички глупости, които се чуха в нея. Така че, виждате, всичко е направено до най-малката подробност. Камъка, възстановен мрамор, метал. Повечето посетители харесват идеята на едно място да се представи културно-историческото наследство по българските земи. На ваш приятел и познат ли разказвате? Да, на мой приятел, който е дошъл от Чехия специално за откриването на историческия парк. Прави тази част ме опутала упъня най-виц. Най-много оправдо наистина ме завладя точно тази част, която е в залата тук. Определено аз самата искам да доведа чешки туристи. Работя по въпроса. И това е обект, от който България има наистина невероятна нужда и възниква в размер, в който наистина удовлетворява изключително много належащи нужди на България. Не само от туристи, но и като въздействие върху самосъзнанието на българите. Не само като исторически проект, смятам, че той би могъл да помогне за възраждането тук на района, да създаде някакви работни места, да популяризира България в света. Има смисъл. Автентичността е впечатляваща. Тук като влизаме още самия мост, който е направен с автентични материали, по-автентичен, там с глобки. Просто... Да, не е някакъв атракцион бутафорен. Доста естествено, доста истинско. Тук няма да видите гипсокартон или други съвременни материали. Дяволът е в детайлите и затова всичко трябва да е като в епохата, от която идва. Когато говорихме с историците, с тези, които са наши консултанти, професор Маргарита Ваклинова, професор Хит Ковачев, професор Иван Маразов и много други, които са част от тяхния екип,
Те държат на това. Истинските разкопки да не се надстрояват, а само да се разкопават и консервират. Защото всяко едно настрояване е виждането за миналото на днешните поколения. Нашия парк е исторически обект, защото това, което ще видят бъдещите поколения, е нашето виждане за миналото днес. Организаторите казват, че това ще е най-големият исторически атракцион в света. Най-вече защото обхваща огромен времеви диапазон, включително ерата на най-старото обработено злато в света, част от прочутата култура Варна. Тази сграда зад нас е от това време, от регион, който е близък до Черноморието и начинът, който сме направили, всъщност това не е точно наколно жилище. Това е жилище, което се е дигнато на ниски гради, което имаме археологически данни, че сигурно са го използвали в по-влажни региони да са предпазят от влагата. Или когато са се разполагали непосредствена близост до водоисточник. От Варненския некропол, жилища на хората, които са ни го оставили, те първо предстои едно голямо на размер. Построени са, както виждате, от дървета, измазани с глина, умесена с слама, покривите са сламени. Общо зато това е характерно. Сега има един тип, който не е изграден. Това са полуземлянките. Ще направим такава втория етап на работата. Там е още по... ще бъде още по-добре, тъй като през зимата е много топло, през лятото е много хладно. Всяко жилище се различава от другите, обаче не е измислица и не стъпва на фалшификати нарочно да сме приправили данните, за да изглежда различно, а всъщност е направен по такъв начин подбора, за да покаже разнообразието на културата на тези хора от нашите земи, тъй като началото на неолита до края на хълплето, това са с леки изключения, едни и същи хора, една и съща култура, която се развива. Но има разлики в различните региони и това се опитваме да покажем с образователна цел на хората и да видят всъщност какво културно богатство имаме по нашите земи. Разходката в миналото продължава. Зад нас виждате част от експозицията, която е посветена на тракийския бит и култура в комплекса и по-конкретно един дворец. Имаме тракийски дворец, който е пресъздаден по мотиви от находки на различни реални археологически обекти, като основният акцент е поставен върху двореца на Сев III от отдавна изчезналия град Севтополис. Днес градът се намира на дъното на язовир Копринка под около 40 метра вода. Градът е чудесно изследван, перфектно документиран, всички ценни експонати са проучени, намират се в различни археологически, исторически музеи на други места. Базирайки се на това знание, което е натрупано през годините, ние сме се опитали да направим една реконструкция на тракийски дворец с екстериор и интериор, включително част от някои занимания, дейности, атракции, които са достъпни за масовия посетител. Или с други думи, целта е да използваме знанието, което е акумулирано в главите на учените и да го направим достъпно за масовия посетител. За съжаление не може да го изградиме по оригиналния начин, по който са го правили нашите предци, понеже си имаме вече закони различни от техните и за да бъде въведен в експлоатация един такъв голям обект, трябва да отговаря на норми и изисквания. Така че спазваме си нормите, изискванията и закона и гледаме да го изимитираме възможно най-точно, за да се доближиме по така най-автентични и така оригинален начин до истината. Чак от Лом пристигнах. А специално, 3 месеца чакаме с вълнение и с трепет. Специално водиме 35 човека. Кажете впечатленията ви до тук. Впечатленията, че започнато е, чудесно е, има още много работа. Мислите ли, че това място ще се превърне в много привлекателно за български и чужди туристи? Убедена съм. Убедена съм, че ще бъде една от най-хубавите атракции. Най-важно е чувството от това да знаеме принадлежността си, нацията си, дълбочината на това, което сме. И това е много голям повод за гордост. Виждаме и доста реплики на места, където сме ходили и сме виждали, обясняваме на децата. Определено ще е интересно, защото е събрано на едно място. Може да се каже, че съм бил и аз скептичен като някои хора. Обаче това, което е направено досега,
ме впечатли много. Много съм доволен от всичко направено до сега. Надявам се да продължат, да им стига на целите на инвеститори и на изпълнителния директор най-вече. Днес се запознах най-случайно с него. Направи ми много хубаво впечатление. Изказването ми, откриването на парка, всичко ми хареса. Впечатли ми първо мащабите, разбира се, на второто, организация, толкова много хора, второто, качеството на всичко това, което виждаме в момента, просто е уникално според мен и наистина заслужава се човек да дойде и да го види на място тук. Наистина е много впечатляващо. Вие бихте ли препоръчали на ваши приятели и познати да посетят това място? Да, точно това ще правя и с удоволствие ще препоръчвам да дойдат да видят това уникално място. Историческият парк край Варна членува в глобалната мрежа за археологически музеи на открито и експериментална археология ЕксАрк. Затова е задължително да се търси баланс между реалните археологически обекти и тяхната реконструкция. Това, което видяхме до сега, са неолитното и халколитното селище, които са направени много добре и ще са много полезни за образованието на малките посетители. Ползата от археологическите музеи на открито в света е много голяма, защото това е лесен и разбираем начин младата публика да научи за миналото. Ако заведете децата в класически музей и им покажете оригинални артефакти, а после ги доведете на място като това, да видят и да пипнат, те 100% ще разберат смисъла на показаното. До сега в изграждането на историческия парк са вложени около 50 милиона лева от български инвеститори, без субсидии от държавата и европейски програми. Идеята е българите да се почувстват горди от своята история, а туристите да открият още един начин да се запознаят с България. Да използваме това, което са творили нашите деди, а именно, че те са ни оставили велика култура, която ние да използваме, за да има външни приходи в България, понеже в момента всяка една страна се нуждае от свежи капитали, свеж приход и туризма е една такава, как да кажа, врата, която България може да използва, за да подобрим качеството на живот на всички българи. Подготовката на проекта е продължила 9 години, през които са правени маркетингови проучвания. Взех такива хора, които са от най-добрите туристи, обичат да обикалят. Разходих ги, видях какво харесват по света и тук сме направили сборното място, където един турист ще може да изживее на максимално всичко, което търси от културния туризъм. Говорим от културния туризъм. Винаги първо ние трябва да изработим продукта и тогава те ще дойдат, защото всеки един човек така е свикнал да отиди и да види там, където някой е направил, някой, който го е поканил. По начина, по който ги каним, такива и туристи ще идват. На откриването бяха гости от Волжка България в днешен Татарстан. Хайрлекен, добър ден. Дойдохме от Татарстан, град Казан. Исторически така се е случило, че сме братски народи, Волжска България и съвременна България, обединявани многовековната история. Тук сме да представим нашата прекрасна традиция. И е чудесно, че Татарстан и България се сближават и си спомнят общото минало. Представям тук концептуална татарска анимация, която помага на децата от най-ранно детство да се вдъхновят от културата и да развиват различни умения. Много благодаря за поканата на организаторите. Много мащабен и интересен проект. А ние показваме своите национални ястия. Българските майстори вече освояват рецепти от старата Волжка България и могат да ви предложат вкусни пирожки, направени изцяло ръчно. Всички приготвени тук ястия отговарят на изискванията за автентичност. Менюто, което представяме на нашите гости в исторически парк, е съставено изцяло от автентични рецепти. За база ни служат както артефакти, които археолозите са намерили, така и старинни книги, в които се включват кулинарни рецепти. Като една от тези книги е книгата на Славейков, която оказва се, че е първата готварска книга. Работили сме в сътрудничество с Етнографския музей във Варна. Оттам също черпим материал и за това с какво са се хранили хората и по нашите територии, тук близост до град Варна. Като основен акцент в менюто е лимеца като продукт. Той включили сме го под различни форми. Питките, които виждате, едната е питка с агнешко месо и нахут, а другата е с пиле и с розмарин.
Знаем, че траките са били скотовъди, гледали са овце, затова не случайно сме. На худ също са консумирали много, затова сме го включили и в менюто. Тук също в това плато виждате и биволското мляко, което е от българска мура, породата биволи. Работим с земеделски производители, с малки земеделци. Историческият парк вече се е представил на много международни изложения в Румъния, Сърбия, Китай, Азербайджан, Татарстан и Франция и успява да се хареса на чужденците. Това, което най-много ги вълнува, е, че първо могат да се преживеят история. Не просто да минат през един атракцион и да разгледат определени неща, а както е концепцията на исторически парк, да участваш и всъщност всеки един човек да бъде герой във филм. Пред Тракийския дворец пазят тракийски стражи. Един от бойците ни разказва за прочутото оръжие на жреческия род на бесите – Румфеята. Това оръжие е уникално, както по форма, така и по начина, по който се е ползвало. Бесите са го прославили по целия свят, тъй като една голяма част, група от тях е участвала в армията на Александър Македонски, когато той е покорявал света. И самите гръцки и римски автори са посочвали, че тяхните воини са се страхували да влезат в бой с траки, които са притежавали това оръжие, което е нещо уникално, тъй като знаем, че те обикновено неглижират чуждите армии за сметка на своите. В България са намерени, мисля, че 15 или 16 такива остриета. Тяхното състояние на много от тях не е било добро. Дръжките са липсвали, тъй като те са дървени, са били изгнили. Но в един от екземплярите самата Румфея, преди да я извадат, пръста е очертала много добре как е изглеждала формата. Направена отливка и по този начин се вижда как изглежда и самата дръжка по принцип. Майсторите на възстановките разказват още интересни факти. Лабриса символизира единия живот и другия живот. Дръжката е своеобразната крабица между двата живота и траките са имали това усещане на преминаването, че те живеят винаги и в двата свята и преминават свободно в единия и в другия. Те са вярвали в прираждането, вярвали са в това, че могат да преминават и в другия свят, да черпат мъдрост. Идва и моментът на един специален ритуал. Аз съм ангелот и съм местния цар. Това е моята тронна зала, на моя дворец. И в тази тронна зала се извършват различни ритуали, един от които е ритуал за побратимяване с друг тракийски цар, за да може да сключим дружба в едни по-бъдещи проекти. И едно такова побратимяване се осъществява чрез пиене на вино от тези предмети, които тези съдове, които виждате. Това е фиала, ниска чаша. Те са взети от панагюрското съкровище, а това е амфора. Като те са направени от злато, защото за траките златото е свързано с слънцето, един от боговете на тракийците. И траките вярват, че когато виното премине през златната амфора, то се зарежда с божествена енергия. Когато започне този ритуал, след като се извършат няколко от свещените действия и дойде ред за пиене на вино, когато виночерпецът е налял от виното, той го смесва с мед и двамата царе срязват ръцете си, капват по малко кръв, за да станат кръвни братя, защото една такава дружба, такова кръвно братство е било много по-силно, отколкото роднинската връзка. През 2022 година в историческия парк ще има иконна база с хиподром, в който се планират 100 представления годишно. Но тук и сега можете да срещнете една жена, известна повече по света, отколкото у нас. Нина Янкова е майстор по конна стрелба с лък. През хилядолетията връзката на българина и коня датира от много отдавна. Нещо малко по загубени традиции се опитваме да ги възстановим в исторически парк. Тук съм от един месец и установявам, че децата нямат толкова възможност за контакт с това прекрасно животно, което е играло роля в
прочете цялата ни позната история. От 10 годишна яздя, тогава за първи път се срещнах с конете и не съм се разделила с тях. Занимавала съм се с класическите дисциплини в България, с прескачане на препятствия около 20 години, след което видях шанс за себе си да ползвам българския лък и пак любимото ми животно и да участвам на друг вид състезания, каквито са конната стрелба, която се провежда в много държави, които имат традиции като нас българите. Но, за съжаление, до сега участвах само в чужбина, а сега исторически парк ще даде шанс за провеждане на такива състезания в България, което ме прави много щастлив. За да подготвим и българи, които да упражняват този спорт. Какво кара хората да се включат в изграждането на историческия парк? Чистата страст и любов към престоята е това, че ние се интересуваме от тия хора, четем за тях, ходим на разкопки, проучваме ги, обаче възможността всъщност да вдигнем изцяло жилища, които смятаме, че те са използвали по начина, по който те са го правили и вътре да обзаведем с съоръженията, които сме виждали и за които четем. Това нещо е уникален опит за всеки, който иска да се занимава с археология и по-конкретно с праистория. Аз винаги съм бил част от тая история на изкуството и въобще на човечеството, понеже от 8-ми клас, нали, имам средно и висше образование по изкуства. Там се почва да се учи история на изкуство от праисторията до днес, до импресионизъм, до съвременно изкуство. Така че в крайна сметка няма как да не бъда привлечен и да ми е интересно всичко това, което се е случило. И в крайна сметка изкуството е това, което движи цивилизацията и света е стигнало до тук благодарение изкуството. От откриването на историческия парк до момента работим по много малки детайли, които предават вече завършен вид на самия обект. Всяко нещо, което го правим, ние го сливаме с следващия етап от парка, за да може да добие един цялостен завършен вид. Поне сме гледали целият проект, като го правим, той да бъде независим, но и да не натоварва хората, които живеят в района. Защото на нас не е необходима много вода за поливане, за езера, за всичките неща, които правим. И това би направило така, че да вземе от налягането на хората или от водата, която е питейна. Затова ние бихме сонда, която е на 560 метра отдолу и оттам си извличаме вода, с която всички нужди на парка се използва тази вода. Също така направихме най-модерната пречиствателна станция, от която всичко, което е от исторически парк, излиза абсолютно чиста вода, която е прозрачна и по този начин гледаме да пазим природата. Ивелин Михайлов не се притеснява от критиките, че обектът още не е завършен или че в финансирането му може да има нещо нередно. Всъщност прокуратурата ще разследва исторически парк по сигнал на доброжелатели, които многократно вече доказаха със своите твърдения, че нещата, които те твърдят, не са верни. Поради тази причина прокуратурата е добре дошла, тя трябва да си свърши работата, всеки един сигнал трябва да бъде проверен, но това, което ще намерят, е нещо, което ще им хареса, а не нещо, което ще намерят негативно или нещо, което е компрометиращо. Всеки посетител ще намери по нещо за себе си в тази разходка в миналото, казва Михайлов. Това може да накара българите да надграждат знанията си за историята. Когато дойдат и видят, те имат вече интерес да научат и дати, и събития, и имена, и постепенно тези хора започват да търсят и по-професионално мнение, започват да четат много книги на темата, започват да обикалят музеи в България и има едно надграждане. Де-факто ние от нула ги изпращаме, някои от тях се надяваме да станат 10 кръгознания. Допълнително предизвикателство са нощните приключенски игри. Идеята е туристите не просто да дойдат като в един музей и да разгледат някакви артефакти, а да се потопят в някаква атмосфера историческа. Те самите играят от първо лице тези игри, като има редица загадки и мисии, които те трябва да изпълнят. Като всички тези загадки и задачи, те са подчинени на някакъв сюжет, на някаква сюжетна линия, която те следват. Така че играещите не просто да дойдат, а да го преживеят. По цял свят интересът към подобни атракции расте. Може би защото хората предпочитат да видят, да пипнат и да участват. Покрай това се пробужда и интересът към истинската история. Тук виждаме възстановка на дворец от Първо царство.
Обаче близка е на една крачка, Преслав. Когато видят хората тук двореца, който е възстановен и могат да си го представят как е изглеждал, със сигурност ще отидат да стъпат и да пипнат, да усетят енергията на оригиналния камък, по който са ходили нашите царе наистина. Има страхотен потенциал да бъде не само и образователен център, а и културен такъв. Чрез един такъв проект се вдъхва свежест на всички находки, вдъхва се живот и се показва по-нагледно по какъв начин са живели тези хора, разбира се, според нагласата и вижданията на дадените специалисти, тъй като за някои неща има въпрос на гледна точка, това е неизбежно. Но някои неща са абсолютно обективни. Тук ще бъде като един малък град, който да се разхожда с епохите, ще има хора облечени в автентични облекла. Ако не, ако доведеш детето си тук, то в един момент... Разбирате, сега в момента навсякъде Хелоуин и почнахме да празнуваме Джингъл Белсън в моловете, навсякъде Дисни или някакви... Ето е, тук нещата ще се променят. За това се прави. Разбира се, ако не вярваме, няма да го правим. Те с времето тия неща поне са истински, ще стават все по-хубави. Камъка ще се патинира, ще изглеждат още по-автентично и още по-хубаво. След 10 години ще е страхотно. Ами виждам го като един филм, който се разиграва пред очите ти и всеки един човек е вътре част от него. И всъщност може да го пише сам. Все едно да почваш да пишеш едно изречение, да можеш да го довършиш със свои приятели и така всеки един да добавя нещо от себе си, а не се отнасяме само към дигиталното и това, което ни кара да мислим единствено в компютъра и самовглъбени в друг свят, който не е реален. Всичките тези неща, които правим, ще направят цялото място, нека го кажем, магическо българско място, когато един човек като влезе, изведнъж за около него се случват чудеса и най-вече вътрешно емоционално. Ще удържат ли финансово организаторите на този исторически атракцион под открито небе, за да го развиват непрекъснато? Може ли той да накара българите да усетят величието на историята, а чужденците да видят една по-различна България? Ако това приключение в миналото се впише в туристическата визитка на страната, то със сигурност ще добави нови посоки в развитието на културния туризъм.